2023 година. Едно видео, което се надявам да не стане много дълго. Вечерям ли учленството ни в Европейския съюз? Тропия 74. Понеже в а, Twitter видях няколко поста и един от тях е на Георги Ангелов, който е економист от а, Института за пазарна економика, беше наскоро повдигнат пак въпроса дали наистина сме а, нетен получател или нетен, така да се каже, даваме повече, отколкото вземаме от членството ни в Европейския съюз. Това е статията, която намерих. Ще оставя линки в а, така наречената там описание на, на, видеото. Ето колко печели България от членството ни в Европейския съюз и малко надолу е направена една сметка, която ще видите след малко. Но, естествено, това е атака срещу популисти и националисти а, продължава да повтарят подобни лъжи понеже в Твитър много често му обявяват, че съм а, копейка, руски трол, ватник и тем подобни, което а, няма как да стане. Особено днес, както казах, от възраждане, че подкрепят членството ни в Европа и искат само да отложат там еврото. Просто няма как да, да подкрепям някога възраждане или някой от тия. Или който и да е политик в българския парламент. Просто аз съм силен капиталист, смятам, че единствения начин да една държава се управлява е чрез пазар. Но това е, е, не е въпрос на, на днешното видео. Въпросът е дали наистина българи е напечели печели от членството си в а, Европейския съюз. А, идеята каква е, че даваме а, определено количество пари, като вноска в Европейския съюз, за да можем да имаме достъп до тяхния така наречен свободен пазар, който въобще не е свободен. А, това трябва да ви е ясно. Пазарът е пълен с регулации, ако се спомните. Доста земеделци затвориха, именно защото не могат да докарат определено <ръзме> размери на краставиците или на доматите и тем подобно. И това е само един от малките причини да човек да почне да се съмнява дали наистина има някаква печалба от Европейския съюз или Както ще видите, понататък е нещо съвсем друго. Но сметката, която се прави, за да се постигне, основно се вземат три компонента. Общо разходи на Европейския съюз в страната в милиарда евро или милиона, в случая 2 милиарда и нещо евро, от 2011 до 2020. И естествено се изважда вноската, която е около 9 милиарда, т.е като погледнете там цялата сума, сега ще ви я покажа, се оказва, че нет, но не сме получили повече в, от Европа, отколкото сме дали като вноска. Аз обаче, като винаги така наречен контрериан на английски, имам едно на ум с това нещо. Де факто, когато получавате достъп до така наречения свободен пазар в Европейския съюз, ви търгувате там и търгувате срещу конкуренция, която до някъде е подпомагана от Европейския съюз, а малкият производител естествено не е подпомага с, по никакъв начин. Говорим за субсидии, говорим за най-различни истории. сами знаете, имам едно видео за субсидиите в земеделието, които идват от Европейския съюз. И общо взето това само почва да човек да се замисля дали баба Станка от а, долу на ще може да се изнесе продукцията в Европейския съюз и да търгува свободно. Естествено, че не. Каква е сметката? Що се отнася до финансовата полза? Но не говорим само за финансова полза и за евро. Сега, за другите ползи, за пътуване, за ходене, да се работи там, а, може да се направи отделно видео, дали пак има някакъв смисъл. Но като цяло говорим за финансова полза и за парите, които са дадени и са влезли от Европа. И цялото това видео е само за финансовата полза. Що се отнася до финансовата полза, България е внесла от бюджета на Европейския съюз малко под 14,16 милиарда лева от 2007 до 2021 включително, по данни на Министерството на финансите само до 2015-та по различни оперативни програми Европейския съюз е разплатил проекти за над 13,16 милиарда лева. Приключващия следващия период до януари. 12 януаря 2022 година Европейския съюз е разплатил проекти за над 10,35 милиарда лева. Това означава, че България получила над 9,3 милиарда лева, повече отколкото е дала като вноска в Европейския съюз до днешна дата. За следващия програм период на базата на най-груби сметки се очаква България да внесе около 10 милиарда евро, за да получи 29 милиарда евро, което означава, че страната остава сериозен нетен получател на средства от общността. Т.е. членски внос в Европейския съюз 14,16 милиарда евро, получени като фондови заеми 23,51 милиарда евро, общо сме получили 9,35 милиарда евро. Това е сметката за сега. В тази сметка обаче не се включва едно нещо. Значи, от тук гледайте, държавата получава 23,57 милиарда евро от различни фондове и заеми. Първо, че заемите няма да ги коментирам въобще, слагам ги като получени. Не е въпроса, че ще се връщат е, с лихва при това. Някои от тях са без но трябва да се върнат. Но тях ще ги оставим. Сметката си остава 23,51 ми получили от Европейския съюз. Дали сме 14,16 милиарда? Аз обаче имам едно друго мнение и това е, че де-факто сметката ни е с. трябва да се включи така наречения търговски дефицит. Търговски дефицит, малко по-нататък ще ви обясня какво е. Де-факто с Европейския съюз, смета на годишна база, Тоест смята по принципи на месечна база, но като цяло на годишна база вземаме 2010-та, даже 2009-та нарочно не е включвам, защото трябваше да хоре в друго. Сами ще го видите. Една приблизителна цифра от 18,82 милиарда евро с търговски дефицит. Тоест, членски внос на Европейския съюз в евро е 14,16 милиарда евро. Получени като фондови и заеми 23,51 Търговски дефицит с Европейския съюз 18,82 милиарда евро. Общо 9,47 милиарда евро на загуба сме от членството ни в Европа като евро. Нали? Говорим за пари в момента. Сега, защо включвам търговски дефицит? Ако искате, до тук ви е достатъчно. След това има обяснение какво е търговски дефицит и как се калкулира и причини защо го включвам. Като цяло ще ви кажа само една причина, ако не ви се занимава и да гледате по-нататък. Единствената причина, по която включва, аз включвам търговския дефицит, е защото членския внос не осигурява достъп до пазарите в Европа. Тоест, когато търгуваме с пазарите в Европа, ние внасяме стоки на по-голяма стойност, отколкото изнасяме и оставаме нетен износ, износител на пари. Тоест, оставаме. Нетен износител на евро към Европа за това, което получаваме а, стоки. Дали. Тоест, тези 18,2 милиарда евро трябва да бъдат взети предвид, за да може да се смет истинската парична стоеност на това, дали сме нетен получател или нетен подател на, на пари в Европа. Дали. Така, Ако на някой не му е интересно от сега нататък, почвам да обяснявам какво е търговски дефицит. С Европа, а не говорим само за Европа в момента и моите а, точки, с които искам да обосновам мнението си, че търговски дефицит е много важен и трябва да се смята като част от това дали получаваме повече пари или дали вземем повече пари от Евро, или дали даваме повече пари на Европа. Какво е търговски баланс? Представете се, че търгуваме с е, Румъния в случая и изнасяме чинии за Румъния, което тя плаща обратно по 1 евро на чиния. Да кажем, че тази година или този месец сме изнесли една чиния. Тя не е платила 1 евро. Румъния е получила стока на стойност 1 евро и не е платила на нас 1 евро. Тоест, ние сме получили 1 евро, тя е получила една чиния. Сега да обърнем обратно. Представете си, че Румъния също произвежда чини, обаче техните чинии са по-хубави и по-качествени и са не пратили чиния, която ние сме купили за 2 евро. А, да. Тоест, ние сме получили по-качествена и по-хубава чиния за 2 евро, Румъния е получила 2 евро, ние сме получили една чиния, която е по-хубава и по-качествена от нашата. Това са де-факто основите на търговския баланс. Когато две държави търгуват помежду си, Разликата в стоеностите на вноса и на износа. Между другото, това влиза и в брутния вътрешен продукт, което е държавните разходи плюс потреблението, плюс инвестициите, плюс разликата между вноса или минус износа. В нашия случай, нали, когато сме изнесли повече пари за а, Румъния, а те са а сме получили по качество на стока. Стоката не се отчита в брутния вътрешен продукт, отчитат се парите. Тоест ще имаме минус 1 евро към брутния вътрешен продукт, освен всички други неща. В крайна сметка България с... остава с 1 евро по-малко от Румъния, но притежава една по качествена чиния от този целият търговски баланс. Тоест, нашата Салдо става отрицателно с минус 1 евро. Защо това е важно? Сега ще видим малко по-нататък. На първо място, търговията се осъществява между индивидите, а не между държавите. И това е доброволна търговия. Тоест, в една държава хората търгуват помежду си. И те изнасят и внасят естествено стоки от Европейския съюз. Говорим сега за Европейския съюз, разбира се. И по-качествените стоки, да кажем, в Европейския съюз са по-търсени в едната държава, която естествено ще струват и по-скъпо. От друга страна, по-некачествените стоки са по-малко търсени или повече търсени, но ще струват по-ефтино, отколкото тези от произведени вътре в самата държава. Това значи, че парите, платени към Европейския съюз, ще са повече когато внасяме от тях, от стоките получени. И тези пари ще са платени от дънакоплатеца. Това е много важно да се знае. Защото веднага се връщаме на нашето изчисление, където казахме още самото начало, че членския внос се плаща от дънакоплатеца, не се плаща от държавата. Това трябва да ви е ясно. По същия начин, както членския внос е платен от дънакоплатеца, какво друго е членския внос, ако не е разрешение за тази търговия? Тоест, ние плащаме един път членски внос и втори път плащаме по-скъпи стоки, които внасяме от Европейския съюз и естествено трупаме а, отрицателно търговско салдо или търговски дефицит с Европейския съюз. Тоест, това е една от основите, които за мене смятам, че трябва да се включат тия търговски дефицити с Европейския съюз, когато говорим дали сме нетен получател или нетен носител в Европейския съюз. Втория срещу парите, които изплащаме, получаваме продукти. Тоест, представете си, че живеете в едно, в един град и използвате всеки, всяка седмица ходите до магазина да купувате стоки. Вие, де факто, имате търговски дефицит с този магазин. Получавате ли стоки срещу тях? Да, получавате. А, обаче, да си представим нещо друго. Представете си, че живеете в едно село и домати не сте купували от години, които си ги произвеждате вкъщи. Получавате ли а, стоката от земята? Да, получавате, но не стените. Не давате повече, отколкото получавате. Това е много важно. Сега, при условие, че водата се дига, тук се дига и тем подобно. Доматите може да ви излязат доста скъпи, но пак ще са по-ефтини, отколкото са в магазина. Тоест, вие се ги произвеждате вкъщи и това е много важно. Нещо да са отчете. А ако не можете да се ги произвеждате вкъщи, естествено, чувате до магазина получавате продукти. И това също е важно, че срещу парите, които сме дали в Европейския съюз, ние сме получили някакъв продукт. Но, въпреки това, ако говорим пак да кажа за финансовата, не искам да се ние сме дали повече пари, отколкото сме получили. Какво става, когато имате а, търговски дефицит? Държавата внася повече продукти и услуги и капитал от това, което тя изнася. Добре. Трябва да вземе на заем от другите държави, за да внесе, за да плати тези импорти. импорт. Как става заема? Знаете, продават се, държавата продава, или всъщност правителството продава държавни ценни книжа, взима заем, пуска нали, а, печатницата за пари, т.е. това до някъде а, ви дава повече, а, ви носи повече заем на гърбаната на куплатица. В а, краткосрочни планове, това нещо, като всяка планова економика, създава економически растеж. В дългосрочни планове обаче това води до въвеждане в голям тълк, само за да стимулирате консумацията. От друга страна, ако имате търговски излишък, с другите страни. Т.е. вие произвеждате така нещо от типа на много качествени електрокари ги изнасят, и ги изнасяте, те са много скъпи в чужбина и само те ви правят баланса положителен. А държавата изнася повече, отколкото внася, т.е. като парични единици, говорим пак, вие да, да изнесете електрокари, но никой не ги измерва в електрокари, измерват ги в колко сте получили като пари. Държавата има достатъчно капитал, за да Плати на вътрешната си продукция, да се създадат тези електрокари, и този а, излишък, всъщност, държавата може да използва, за да стимулира економиката. Дарът, пак говорим тук, всичко това е планова економика. В австрийската економика такива работи не се допускат, но ние сме всъщност в Европейския съюз, така че. В дългосрочен да план държавата не може да стимулира растежа в економиката, защото парите, знаете, се наливат и отиват в пазара на акции, пазара на имоти и економиката пак. Просто защото, както винаги сме говорили, тук имотите, например, са едни от най-сигурните инвестиции, след това са акциите и най-накрая най-трудната инвестиция, естествено, най-несигурната е да отворите компания и да очаквате да намерите клиенти. Така че. Държавата не може да налие пари в това нещо за дълго време и то да, са, да продължи да, да съществува. Но като цяло, от цялата идея е, че де факто, когато имате да, търговски излишъци, това е малко по-добре за държавата от една гледна точка, отколкото когато имате а, търговски дефицит. И последната точка. Ако производството на една стока в една държава е по-ефтино, то е нормално да се внесе, отколкото да се произведе. Представете си се сега, че, например, Холандия след а, стотици години гледане на грудки и лалета, а при тях качеството е по-високо, второ, те сигурно са много по добри в а, отглеждането на валета и най-вероятно, естествено, а, при тях е да е по-ефтено отглеждането на едно лале средностатистическо, така и не са някои от най-скъпите, отколкото да намерите подобни валета в България. Въпреки че труда там е по висок Напълно нормално е. Но, тук видва едно но. Пак говорим за Европейския съюз. А, тук съм пуснал един скриншот от една статия, която естествено ще остане. Говорим за Литекс. А, каква е идеята в цялото това нещо? Е, че в някои държави а, Европейския съюз стимулира определени производства, докато в други държави той а, просто ги неглижира. Освен това, Европейския съюз създава стандарти, на, които водят до а, тези проблеми с а, стартирането на новото производство. Някой ми каза онзи ден, а, като спорехме в Twitter, че когато го питах как може малък производител на коли да се сървнува с BMW, с BMW, с, с Mercedes и с Audi, просто условие, че те изпълняват всичките регулации на Европейския съюз и са такива мулти нали, толкова богати и ако стартирате малка компания за производство на коле, вашите нали, safety, например, за безопасност, там за най-различни сертификати, които изисква Европейския съюз, никога не може да ги, да ги приборите с тези, които са постигнали Audi и Mercedes. Тоест, от една страна Европейския съюз въвежда тези сертификати, иска от производителите да ги спазват. От друга страна, тези, които могат да ги спазват, също са огромните производства. Статията става въпрос за Litex и за Great Wall. Освен, че Гриша Ганчев е взял там заем от КЦБ 60 милиона, който се върнал парите. В края на статията, естествено, е смотано следното. Ганче спаси инвестицията чрез прихващане на задълженията си към КТБ, но липсата на подкрепа от страна на китайския партньор за налагане на марката Кредитол на европейски пазари и проблемите с издаването на сертификати доведоха до успех на бизнес начинанието с производството на леколи в България. Проблемите с издаването на сертификати. Ай сега кажете ми това не е ли пропаганда. Де факто проблемите с даването на сертификация са основното, което не може да стартира. И това е просто един пример нали? автомобила на Гриша Ганче. Без сертификатите тази кола не може да бъде продана, даже май в България. Нали? Така че Европейския съюз, когато търгуваме с него, ние търгуваме на един доста нечестен, а, нечестна полоса. Затова и плащаме повече пари, защото повечето от производствата, които а, отиват в Европейския съюз са към такива огромни конгломерати, като Volkswagen, като BMW, като Mercedes и най-различни такива. И ако искате да произведете вкъщи нали, кола, не вкъщи, но имам предвид в държавата си кола, вие просто не, не можете да ги вземете тези сертификати, естествено, натрупвате търговски дефицит с тия държави, просто защото не може да продадете да, и да произведете и да продадете вкъщи. И това не е само с колите, просто това е един от най-ярките примери. Може се сетите за лекарства, които имат патенти и могат да се произведат само в определени страни. Може да се сетите даже за зеленчуци, може да се сетите за химикали, за каквото искате да се сетите, но търговския ни баланс с Европейския съюз е отрицателен основно заради тази причина, защото не може да се произвежда нещо в България. Това е проблем. Ако можехме да произвеждаме ефтини коли да залеем Европа, мислите ли, че ще да ни е търговския баланс отрицателен? Не, естествено, ще да изнасяме коли, ама при условие, че големите компании са пазени от Европейския съюз и от Европейската комисия, как ще произвеждаш кола в къщи. Така, и накрая на обобщение на това, което говорихме до сега. България не е получател на средства от Европейския съюз, а обратното. Защо? Получаваме а, срещу членската вноска заеми и а, естествено някакви фондове там. Тези фондове обаче не могат да покрият това, което България плаща към Европейския съюз. На първо място българския гражданин плаща, плаща така наречения а, вноска за Европейския съюз. И на второ място българския гражданин внася по-скъпите стоки на Европейския съюз и получава така, и влиза в заем чрез търговския дефицит, който има с Европейския съюз. А, чрез плащането на членския внос в Европейския съюз, гражданите плащат цената за членството в ЕС, но облагите получават приближението до властта в фирме. Сега, за тези 18 милиарда лева, долара, извинявам се, които сме внесли, евро, извинявам се, които сме внесли в Европейския съюз, сме получили 20 и няколко милиарда. 23 милиарда. Или нещо такова беше. 14 милиарда срещу 23. Обаче, трябва да ви стане ясно. Първо, държавата взема данъци и с тези данъци плаща вноската в Европейския съюз. От друга страна, когато парите идват от Европейския съюз, те не идват директно при хората. Няма такава система, която да разпределя. Окей, ние дадахме 14 милиарда, ето ви 29 милиарда, разпределете ги на хората. Аз не съм чул поне за нещо такова. Не. Благодетелства не са приближени до властта в фирми. И това не е само в България, това е в целия Европейски съюз. Затова и а, Германия има положително търговско салдо с Европейския съюз, защото най-големите производители са там. Естествено, Холандия мисля, че има. А, но за това ще се говоря по, по друг начин, на някой друг път. Въпросът е, че парите, които идват по членството ни в Европейския съюз, по кохизионни фондове, или какво беше там, те се разпределят в министерствата, дават се на свои фирми. Пак да кажа, имам едно видео за субсидиите за земеделците, които ни убиват бавно, а, имаше една хубава статия, която вече е платена в капитал, за съжаление, как огромните зърнопроизводители получават огромни количества помощи от държавата. Тоест, мунчо от някой село, което едва са мъчи да издеяне, взимат му данъците на 500 лева за платата му. Радва се, че в Европейския съюз на 200 метра от него сигурно живее някой зърнопроизводител, който в момента не само, че плаща данъци, ами получава и от Европейския съюз тези огромни а, субсидии. Това според мен е адски нечестно. Натрупването на дефицити по търговията ни с Европейския съюз води трупването на дълга. Ми да, тази консумация, която ми се пращаме повече пари за Европа и получаваме а, стоките, трябва да се субсидира по някакъв начин. Естествено, тя се субсидира чрез дълг. Който българския гражданин влиза. Сега не мога да преценя колко е дълга, директен, който се взима от българския гражданин. Например, представете си, че някой иска да си купи кола от Германия, чисто нова. Отива купува се колата от Германия или пък не се наклада да не е от Германия, това вече е търговски дефицит с Германия. Защо? Ами, защото ако можем да произвеждаме Great Wall, той човек може да си купи кола от Great Wall и ще да остане това нещо в България. Но за да го купи, да кажем, за 20 хиляди той няма да ги извари кеш и да ги плати, най-вероятно ще вземе дълг нали, на това нещо, то този дълг се състава чрез държавата. Търговските дефицити с Европейския съюз водят до обедняване на населението, тъй като създават економика на услугите не на производството. Това трябва да ви е ясно вече. Производството, за да постигне стандартите на Европейския съюз, естествено, е невъзможно почти за повечето от производителите. Затова в България се натрупват тези големи така наречени хотелиери и тем подобни, които предлагат услуги. Проблемът с предлагането на услуги какъв е, че нямате квалифицирани кадри, нямате ноу-хау. Едно е да обучите инженер за 5 години, да работи 20 години в химическо производство, да създава продукт в собствената държава и да знае как са правят почти половината технологични процеси в това производство. Друго е да обучите една камериерка, която да чисти. С извинение, камериерката не е по-лоша професия или нещо такова, нищо такова не съм казал. Камериерката също е хубава професия, стига въпросът да е да се избере човек. Проблема е, че ноу-хауто на камериерката е много по-малко, отколкото на един инженер, на един, а, да кажем, строителен инженер или нещо подобно. А строителните инженери са малко или много благодетелства, защото сами виждате, че тези дългове, които се вземат от държавата, от особено в строителството, но да кажем, един машинен инженер или химичен инженер или био, биолог или което е, да е по квалифицирана професия, те търсят препитание извън България, просто защото производствата са а, свити в България и а, не могат да избият на външния пазар. Много трудно става това нещо. Мисля, че това беше всичко, което исках да кажа по въпроса. На търговските дефицити трябва да бъдат добавени към а, това, което произвежда, към това, което плащаме в Европейския съюз. Това беше от мене. Приятен ден и а, надявам се, друг сенци, направя още едно видео.